Декагро България е компания, която предлага специализирани торове и биостимулатори, които се отличават от конкурентните продукти с това, че притежават европейска сертификация. Според регламента от 2019-1009, последствие от зелената сделка, който гласи, че всеки продукт за наторяване трябва да спада към продуктова функционална категория. Съответно, нашите продукти, цялото портфолио съдържат биостимулатори в тях. Гранулираните продукти, водоразтворимите, течните и съответно имаме и биостимулатори отделно. Биостимулаторът, който имаме, освен че допринася за преодоляване на стреса от растенията, той също така подпомага и запазването на хранителните елементи в самия тор, който даваме на самите растения. Заводите ни се намират в Кавала в Гърция и в Аталанти, отново в Гърция, близост до Атина, като там ни се произвеждат абсолютно всички продукти и самите ни заводи притежават сертификация на световно ниво, която гарантира ниския въглероден отпечатък на самите заводи, което съответно рефлектира и върху ниския въглероден отпечатък на нашите продукти. Ние сме в топ 10 в света с най-нисък въглероден отпечатък в бранша.